Super класно, викзуит ваш мой канал, не забывайте, че ако ви хареса клипа, го лайкнете и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия за всеки нов мой клип. И сега, приятно гледане. Сега цъкаме 3 в 3. И човек, защо златен пом, бе? Защо златен пом? Защото бие 203. Ги ще тонвам. Ама защото с него аз бия 40 и в мен цъката 2 в 3. Аз това ще ви кажа. В мен цъката 3 в 3. А, няколко съм, брат, няколко съм. Добър, се срани видео в стаята, найс. Единият дед! Пълно са дед, един ти е. Ако не го бе си ебата с вадите. Боже, дек е чок, аз ти казвам. Браво, слаби са, слаби са, слаби са. Граков ми е гостен, трябва да правя гаргара. Перфектен контент. Да, да. Трябва мати да консумираме. О, бева известията да иба. Да обръщи внимание на известията ми. Твърде се не известен. 203 лагай, бот! Колко е слаб този? О, на едно, на едно е! Не е този бот, бот, джамплер! Не е този Бог джамплеер, колко са ми лесни. Мати, едина идва 200, пома едина. Сапа се да ги клапнаме на едно. И колко са не лесни. Разбирате ли колко са ми лесни? Някой да ден като 200, линейката. Значи, о, ти трябваше да го видиш как ме псува брат по Viber. Вика ми да те блъсне камион и още някой друг ма няма. А, са, о, матата не мога ме хитнат, разбираш ли? Ма, 203 шитон. Пикет. Едно кръв останах, бати зобите, те не мога ме убият, колко са ми лесни. Бати бяха на едно кръв, те сеха до един стижно ме убия, бати се, бати слабия, бати колко са. Трябва да видите чата как изписа Leo Boxio Pickaxe. Майка! Пикаxe, да не стигаме до тези коментари. Остате, колко яко ще бъде, ако има как в чата да изпише ви... 203, боже. Викзов и шитонът е един кой си, представете си колко яко ще бъде. 203! Два пъти 203! Какво правиш ти, дами и господа? 200 на бия на бредене. Пикексвайте, пикексвайте! Кирчок! Пикексът! Това ме е набил 200 няколко пъти, ле! 200! 430! Той е набил два пъти 200, един път колко? Хора, само да ви кажа... хора, това е ни... 4 рунда шитони биеме. Ние сега тук сме, ако не сме на 5 атакона, не знам. 15 на 1. И то са шитони. Маля, знаеш ли мога да убият? На мене. Такъв хетчи е, не ми хареса. Не ми хареса вързане. Пред него. А ти имаш Травис? Единия? О, още един дет, при мен са чупа, къде ходите бе? А, бе, кушай, защо не ходите при мене, бе? И ще ма боли го запа. 100? Пайдал. Нема ревайдиш. Елан сам, респони просто. Респонзо. Окей, мерси. Кок. Пайде, така ме е грабал голоса чисец. Моя коко... Кво? Викзо. Така да го се върнат, че... Като... Да, това е контент за канала ти. Че като свършим това видео, бате... Ти имам, бате, и правя една гайгара. Ти знаеш, че от това бика не ми е паднал гласа. Виж го, потнера! Виж го, батнера! Уф! Виж го, бе! Това ме е скопирал и това почва да цъка Rocket League, за да си вземе при нагадките кът мене. Нека. Виж го лош плеера, виж го бат плеера. Това е Филипчовската, той е най-слаби от всички между другото. След това тем като си хайчи. Ай! Ай, не си Филипчовска. Аре, брат, не бъде токсик. Искам да дадам. Тейк дел. Съм направо 6 кила, той 7 кила, ти колко кила? Аз съм един. И ама той е шитон.
Той ще тон в Токио. Е, той е направил 7. А, като го почиташ от 3-ти пише, аз съм направил 6 или 1. Шитон! Шитон! Брат, между другото хора днеска и бихме на 2-2, 15 на 8 ги бихме, но нещо е бъгна записвачката и не се закрива и това не съм. 148, 145. Бет! Е, беше на нещо. Един е, ай, ай, той, той, ай, а мен е на нощ. Е, дец! Аз съм на 5, аз съм на 5, 4-3! На 1 е! Довържи си кила. Не! Баба, едно, от тях не е! Ето, няма си шанс. 15, не е, патрой, патрой. Също ще кажа си остава Дискорд долу в описанието. Създал съм и нова Дискорд група, която иска може да влезе там. Там ще има, там има ботове, които може да пускате музика и да ви показва някакъв шоу по всеки ден. Да. Ай, чай да не го чувам. О, как ми хит, моля? Тези ако не са хакери, не знам. Един е на едно и другия. Давай, този е тук, той е на фул. Този фул ще ми вървам. Моля, другия идва. Моля, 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 моля! Ето те едно. Не заедно. От отримата, не сме гаджета, айде. Как да кажа по-въпрос, не съм загрял. Това е малко. Аре бе, брат, играй. Да бе, да. Бата, играй. Да, да. Тук съм, тук съм. Те ходят заедно бе, брат, разбираш ли бе? И ние ходим заедно. Един, а гръб ще ни влезе? И да бежи, той не мога да играе денката. Аз ще кажа нещо. Един му изяде 200. Една ауричка красивичка. Ти тежко ги чий тонваш, бе, маняк. А, той е на ичиз, той е на ичиз. 3-4 на кристала. Помила е неговата мама. Ах, не еба майка му чечева. На кирчока, брат. Ама аз кажеш, не е единствено. Искаш да ти кажа това? Кирчока бе, брат! Кирчока да бе! Кирчока е! Пикексът! 121 лягай, бълък! Ти имаш Травис Скот ли, пич? Да е. Аз ли? Да. А не. Това, ти колко скина? Аз скоро скина имам. Да. После ще кажа на клип. Да не е на клипа. Може ли сте? А, окей. И имаш ли плюс този скина, сам така да? Мхм. Майче на него! Искаш ли търета, ако искаш? Да, мой има Litigant и Honor. И имам аккаунт си Коник Дам, той има и Минс там. Брат, искам е тази, е това комо, което играеш, но искам да го цекам, но нямам то разкъня с Теленката. Денката 106, кака? Не, Том, ще Том не минус 106. Един АФК тук, един АФК. Бързо, бързо. Вече един е на едно. Вече не е АФК. Наби ме 200. Кой ти наби 200? Моля, той ми наби 200. А, сайрена. Те не могат цъкат. Те нямат сайрен. Аура и кристал има. Те имат аура и кристал. Брат, не мога се стегна, не съм се устарежа. Аз ако бях по-награда, ще е да ги биеме. Веднага на нея. Си остава към двете дискорд групи и линк в описанието. Добре си, девет! Добре си, девет! Единя! Да мек 100 съм на бил. Даже повече ден ми дал играта. Абе си так на Фейсбука, Инстата и... Да. Не, при мен се 3. Що? Как е? Извам, не извам при вас. А, какво? 23! Не, на мене? Пок джамп. What the fuck, виж го това. Не, но, шитона ме, ще ме убие за кръв, ще ме убие. Найс, найс, е мобил. На пете! Обе, он къде мобил. 200. Найс. Тек дел. Знаете ли защо на единия не играеш в тоя в Личовска? Защото вата няма нет, защото няма нет. Вървило той с 200, с 400 пинг. Взехме му лайпи. Не го върви, не на Личовска му бата, не, не си му за лайпито. Бата на него върви, че са пинг, това бата на после ще ти кажа нещо след това.
Mai cam prileu. E bine, ia vis chata, vis chata, vis chata. Sunt 126 din? На кристал 176. Искам да погледнем на кристал, на кристал 176. Хитнаме. Риба имаш ли? Ай, фук. Бързо, бързо. Аз ставам по това, аз ставам по това, бързо. 33. На мене, на мене, на мене, на мене. Той знае ли къде се намира? Мой не. Оу, шитонът! Чито на го за 81. Аз съм деймич или как? Аз съм на... Аз съм... 296 как? Аз съм набил два патола сетката на това само. Много си добър. Аз съм тук и стърсака, брат. Ти разсъкваш, брат. Ти много разсъкваш. В момента обаче доста ви кера кланумара. Това трябва да признам. Не кериш нищо. На мене си ми двамата бъде би. 130, 130 на това мангал. 200, как 200? Той убит? Той е убит? На Тирчука, бе, брат. И той е убит! Тримата! Брат, вижте! 782 демича, 100 хилот и 3 елиминейшена. Ето, лук не съм истер, сака. 700 демича или как бе, пичо? Е, не бе, 782 демич. Вех! 3 елиминейшена, 0 асиста, 100 хилот. Единя? Аз имам при това. Точка под това. О, не спомняме тежката, брат. Мурзо, мурзо, да! Пока за стойката, не знам, не ми по тебе, какво ми е целта, бе? О, ски хора, бачкам, бе, брат. Голяма работа, брат, виж, 9 на 4. Нищо. Не, не, голяма работа. Не, нищо. Аз хукай малко. Чакай малко, те са двама, чакай. Ви, ти колко човека ли? Аз ли? Да. Е, нула съм. Не, колко човека сега обида тази игра? Нула. За този рунт или за тази игра? Защото май са се ревайвнали, знаеш ли? А, не май не са. Защото май са се ревайвнали. Да, ревайвнали са се! Ох, отивам да им кажа. Без ревайва, бе! Що сте се ревайва, ревайва? Колко се ревайва? Вие тъпи ли сте? Не, не сме правил нито. Никой не се е ревайвал! Ама ви сте много ли убеждам, че единия мате му няма. Ехо! Как ще му вържа, кажи ме, как ще му вържа? Е, сега ги изнасаме всички. Как му вържа, бе, човек? Как ги направя нов тренинг? А, до мен! Не, дет съм, дет съм, дет съм. Дет? Това брат на 5. Алек, бързо, на 5 е това. Това на 5. А вижте, че на мен няма ни хора, бе, посук. На минус. Това че купиш проблем с тебе. Това го имам за TikTok. Не, ще ти го прашвам по Дискорд за фантом. Защо са всичките на мене? Защото аз снимам видео. Аре да ми помогнете, аре да ми помогнете! На мене са на марши! Толкова е ти това! Не сме пред тебе! О, сприка ти! Носа ми, носа ми, носа ми! За кръв? Тебе бе пи! Вием риба! Ям! Тукай, тукай! То! Крак, крак, крак се, двамата, елате! Е, сега, похилвам! Той на 5, той на 5, той на 5, бързо, бързо! О, той ме си, той на за 200! Найдно си, найдно си, найдно си, найдно си, найдно си! Идва ти, идва ти! Браво, на едно, на едно, на едно! Не му играй, Кирка, не му играй, Кирка! Давай, иди!
Ubij go, ubij go, ti si. Udo pod mene, kill se. Daj. Traži, stav ga na drugu. Ne, na pet, sorry. Još. Na pet, pa iskom guja. Na pet se. Te pičujete nazad kak si igrave, te ne mogu i hitlat. Te pak sam tuka, dvama sam im kill. Stola, idi na krak. Am pri mene sa dvama, ne znam kak pri tebe sam, a šta ću... Gdje ti to? Ti kažeš ću vam za tjaki i gispanja, brat, a paš ću kasno. Nema da ih zanimam da ne bilo pri vas. Piče, ne može pogleda, može na tom. Gdje? Na, na dvama sam. Mati dinja da spavim teško, koliko si slab, botka, koliko si slab. Majko, majke ti da te prikrasi s dot, bot. Lazi, četiri poti za kasmet. I tri poti za štašće. Нека вега че видео в TikTok най-добрите в BG имат на склад 16 кг. И ми кажи това на цел нека умрли на удар. Бак, ме рекордира на склад килове. Само що мене са, кушари на мене са. Смети това колко, това е половината, брат, почти половината сервер, смисъл. Не, не, не ми трябва земя, земя. Аз държа. О, иди на как най-добър, помпят! О, единия нокът! Единия дек! Единия нокът! Ба, бе! Майко, колко тримата! Тримата! Как тримата? Аз съм про плеер ин за джойстик, бро! Аз съм про плеер ин за... Не, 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 аз имам най-добрия клан. Клон ви клоня, че са по-добре и не знам брати са. На мене са. Беше тук. Аз съм едно, аз съм бетон. Шитон е такова. Аз съм дет, аз съм дет, ми 13 съм. Не бе, Алекс, обеше нещо това. Ебем ти. Аз го бих. Аз го жбих, не ти. 13 на 16. За Фейсбук е вата все. Мене това ми за TikTok. Между другото хора вече си тагвам социалните мрежи. Знаете. Уеооо, бро! Тагвам си TikTok-а, Инстата и Фейсбук. Верно ли? Да. I don't care. I don't care. Дай, дай, спави, спави! Копар че, бате! Близо ми, аз си близам град, вие ги занимаете. Бързо, бързо, това е Кристова на пет. Ооо, ботове! Аз бах тука съм си с търсачето. Няма да не. Са последната победа веднага за бата ще ги снимам, ще ги клипна. За TikTok-а. И просто в сервера на... Го пращам в сервера на Никсата, бата, и да ги унижават. Какво ги пращам? Сърва, може би скоро първо на Никсата ги лежи. Въпреки да се знам като се влюбя в Никсата. А не, аз не съм се влюбил. Неко, брат, Никсата не е си. Даже топ 20 не е си. На мен си! Мата гледа, който смираме, кърви който, ама не дали и фото не сам, бе! Не то, бе, брат. Ще ги убием. О, много тъна на точа. Ти скажеш, ще седят. А, врата, къде се искам? Как ви ще се искам? Ара, пикекс! Вищата, вищата! А тая врата не знам за кой път. Лепнаха! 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 Не, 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 ти я лепнах. Ами окей, ара хора. За сега ще приключваме с клипа и така. Благодаря, че гледахте и бъба.